Последната седмица от земния живот на Господ Исус Христос се нарича Велика или Страстна седмица. Това е седмицата на страданията, прелюдия към вечния живот. Тази година Страстната седмица обхваща дните от 25 до 30 април. През Страстната седмица църквата възпоменава пътя на Христос към Голготата, страданията и изкупителното му дело на кръста. С определението Велик се отбелязва всеки ден от нея. На Велики понеделник си припомняме влизането на Сина Божий в Ерусалимския храм и срещата му с търговците. Велики вторник е ден за размисли, поучения и последни нравствени наставления. В деня на Светата и Велика сряда църквата припомня решението на Синедриона да осъди Исус Христос. На Велики четвъртък се възпоменават Тайната вечеря, молитвата на Исус в Гециманската градина, умиването на нозете на апостолите от техния учител в знак на смирение и любов към тях и предателството на Юда. Велики петък или Разпети петък е най-тъжният ден от Страстната седмица. На този ден Исус претърпял страшни мъки на кръста. На Велика събота се възпоменава погребението на Спасителя. В гроба, тялото си и в ада с душата си като Бог, в рая с разбойника и на престола с Отца и Духа си бил Христе, който изпълваше всичко. Здравейте, уважаеми зрители! До тук, да сме живи, да сме здрави, ви припомнихме едни от последните събития в живота на Исус Христос. Възпоменахме Неговите страдания и кръстна смърт. Разказахме ви и за някои от църковните ритуали, изпълнявани през Страстната седмица. Сега ви каня да останете с нас, за да научите повече и за народните традиции, отбелязани в празничния ни календар от Велики понеделник до Велика събота. Велик ден за това е велик, защото се почита подобаващо. За празника на празниците нашия народ се подготвя специално. Приготовленията продължават цяла седмица. Първите дни от Страстната седмица са отредени за основно почистване на къщата. Това се прави за здраве. И не само физическо, но и духовно. След като в дома и душите се въдвори ред, следва Велика сряда. В българските традиции тя е денят с забраните. Спазва се изискването да не се извършва никаква женска работа, да не се плете, шие и тече.
Голгота. Боядисването и изписването на великденските яйца се приема за свещено действие. При извършването му се спазват строги правила. Първото, което е добре да уточним, е кога се боядисват яйцата. Това се прави на Велики четвъртък. Започва се рано, преди изгрев. Първото боядисано яйце трябва да е в червен цвят. С него се натриват челата и буските на децата за здраве. В миналото за постигане на желания цвят са се ползвали листа, клонки и корени от различни растения. Днес е по-лесно. Нека да видим как в добри дял червят яйцата. Искам да покажа как от моята баба, по-късно от майка ми съм виждала. Аз обичам да боядисвам яйцата едноцветни. Да има всички цветове, които са от природата, и затова, понеже има много начини за украса, аз ще покажа традиционно как се започва боядисването на яйцата. В тези съдове съм наляла гореща вода. За да стане по-добре поемане и разтваряне на боята, прибавяме по една лъжица оцет в всяка. Опа, тук е нещо така. Защото по-добре ще се разтвори боята. Така са ме учили, така и аз ви обяснявам в момента. Малко повече, най-напред. Обичам да сложим червената боя. Боите вече са готови, разтворени в топлата вода. Добре, разтворваме да се разтвори боята. Най-напред си сварявам яйцата. Водата забира. Нареждаме си ги в една тенджерка. Аз съм си ги сварила предварително. Първото яйце от баба ми, първото яйце трябва да бъде червено. В името на този голям християнски празник, Възкресение Христово, като това символизира кръвта Исусова, като той е принесъл в жертва. Поставяме яйцето в червената боя и започваме да го боядисваме. Аз тук мога ли да поканя една малка госпожица, защото по традиция... Разбира се, да. Светли, заповядай, ела при мене. Защото, когато аз бях малка, моята баба, след като очервеше хубаво първото червено яйце, го взимаше и така на челцето символично ми правеше кръщи с пожелание да съм здрава и много весела и само хубави неща да ми се случват през годината. Така. Това отново е един от хубавите ритуали на Великден. И след това започваме. Каква боя ще сложим тук? В жълто. И за да не изтине много водата, защото когато е по-топла водата, когато сме сложили, нали, оцетчето и разтворена боята добре, яйцата ще се... Можем едновременно да си боядисваме няколко яйца. Затова аз така ще направя. Различните бои ще сложа и от време на време поливаме яйцето с лъжичката. Мисля, че яйцата се отседиха. Ние ще ги така позабършим допълнително и с това памуче в облото изтискваме го, защото може и памуче да не е точно за блясък. Значи намазваме яйчецето. Младите много не им се така занимава, нали, да използват вадинчета, различни други украси, нали си, но аз си обичам традиционно да си имам и едноцветни яйчеца, които са различен символ. Червеното, казахме, какво значи. Зеленото е цвета на заобикалящата ни природа. Синьото е, нали, на цвета на небето, на мира, на чистотата, на водата. И така. Само че така малко от памучето остава и хубаво се купчиш. На кого подарявате яйца по Велик ден? На всички деца в улицата, които дойдат, или аз излизам на улицата, на моите деца. Това е радост не само за децата, но и за нас, възрастните, защото е останал християнски такъв празник, традиция, който се почита. Няма, мисля, че
семейство в България, което да ни отразява този край. Поядисахме яйцата, сега да видим какво предстои. Следваме хронологията на Страстната седмица. И от Велики четвъртък преминаваме към Велики петък. За петъчния ден се знае, че и пиле не пее, и гнездо не вие. Перефразирано означава, че е забранена всякаква работа. На Разпети петък жените изписват яйцата. Техниката е специална. Използва се домашна свещ или специална писалка с восък. Майсторката изобразява това, което й подсказва сърцето. Могат да бъдат различни орнаменти от животинския и растителния свят. Някога се е спазвала традицията най-красивото яйце момата да подари на своя любим. Тези, които не са успели да боядисат яйцата в четвъртък, както често се случва в днешно време, могат да направят това в събота. Но имайте предвид, че в съботата трябва да ви остане време и за приготвянето на празничните хлябове. Освен тях, трябва да се замесят и козунаците. Сега ви каним в село Миндя, за да почерпим заедно от опита на признатата майсторка на тестени изделия в селото. Аз ще се постарая да направя един вариант от обредните хлябове, които в България се правят във връзка с този празник. С какво се започва? Започваме с маята. Едно купче мая. Захар. Една супена лъжица. Захар. Солта. Една супена лъжица сол. Равни количества захар и сол. Една втора чайна лъжичка сода. Ще свърши същата работа. За да е пухкава и мека. Да. Брашното има много глутен и обикновено тестените изделия, на всички им е ясно, известно, стават жилави. Когато се сложи в цялата тази идея, една идея сода, бикарбонат става по-пухкава. Сега отиваме към яйцето. Ще го делите? Да. Ще отделим я. Белтъка ще дойде в тестото, а жълтъка ще ни трябва за декорацията на питката. Тук слагаме една вълнел. Защо разбъркнете жълтъка от сега? За да не хвани коричка. Жълтъка е много нежен продукт и за да ми засъхва. За да ми е готов и да може да ме изчака до следващия момент. Така. Какво остана още да добавим? Ще сложа тук една лъжица прясно мляко. Може и водичка, но понеже е празнична историята. Това е готово, това е готово. Сега слагаме водата. Значи замесваме с 500 мл топла водичка. Това е. Сега отиваме към слагането на брашното. Първо се разтварят продуктите в топлата вода и тогава брашното. Да.
1-2 супени лъжици олио. Тук важи ли правилото за топло помещение, за топли продукти? Да, добре е. Значи този тип тесто не е така претенциозно като козоначното, но понеже има процес необходим на втасване и е добре да не е на течение и да е в леко, нали, затоплено помещение. А самите продукти? Примерно яйцето, брашното? На стайна температура. Най-добре брашното, нали, да е така вече адаптирано към температурата на помещението. Така, започваме с добавянето на брашното. Поетапно. Месихте известно време. Готово ли е тестото вече? Да, тестото е вече готово и сега трябва да го оставим за първо втасване. След това още малко ще се намеси и вече ще се оформи питката. Колко време ще втасва? 20 минути на този тест. Сега разточване. Сега разточваме по големината на тавата. Може и краве масло, може и олио. И зехтин става великолепно. В случая използвате олио. Олио. Получава се. Кръгчето не е баш кръгче, а питката ще стане. Точно такава пита ли приготвяте на Великден вкъщи? Точно такава. И отново се намазва. Да.
трябва да центрираме. До тук. Сега трябва да продължим да я красим, за да стане красива. Така. И следващата стъпка. Усукват се триъгълниците. Да. Леко. Може би става много ефектно. Да. Надяваме се. Това е. Така приключва и втория етап. 15 минути да в таса. И чакаме момента за печене. Мажеме с яйце и олио, за да стане лъскава и красива, и печем. Ще видим и това. 30 минути. Началото на 200 градуса, след това на 180 се допича. Изчакахме да втаса втори път тестото. Сега следва да се намажи питката. Точно така. Не довтасва, нали? Половината процес от втасването намазваме и във фурната вече трябва да се доразви структурата на тестото, за да очакваме окончателния вид. Това е предварително приготвената смес, която в началото направи. Да, това е жълтъка с малко мазнина. Олио или краве масло или зехтин и една-две лъжици прясно мляко. Приключихме с мазането. Сега е момента вече за печене и за около 30 минути се контролира процеса на печене. Следи се, като всяко нещо трябва да се внимава. Именно, точно така. Изчакахме колкото е необходимо и трябва тук да кажа, че точно това очаквах да видя. Една великолепна великденска погача. Поздравявам ви за това, което направихте. Благодаря. Постарах се. Дано да ви е вкусно на всички и пожелания за най-светлия празник. Много цветя в градините, много деца в фамилиите. Огромна челяд, огромно богатство българско. Питка боговица. Необходими продукти. Брашно 1 кг. Яйца 1 брой. Захар 1 супена лъжица. Сол 1 супена лъжица. Вода 500 мл. Олио 50 мл. Хлебна сода 1/2 чайна лъжичка. Навлязохме във времето на народната загадка. Това означава, че ще имам въпрос към вас. Чуйте го! Кой от изброените 6 празника не е пролетен? А. Благовещение. Б. Цветница. В. Лазаров ден. Г. Еньов ден. Д. Велик ден. Е. Гергьов ден. Отговорите ви на въпроса за април очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdz@maimunka.abv.bg. Срок за отговор имате до края на април. Страстната седмица е последната седмица от великденските пости. Постът приключва в полунощ на Велика събота с настъпването на Господния ден, когато се обявява Възкресението Господне. В края на днешната ни среща, приятели, обещавам, че раздялата ни няма да бъде задълго. Следващия път, когато можете да гледате да сме живи, да сме здрави, е точно Възкресение Христово. Тогава ще ви разкажа за църковните и народните традиции, изпълнявани на Великия ден. Ще се повеселим с много великденски песни и танци. За сега и за днес ви казвам довиждане. И спорна да е подготовката ви за Великден, приятели!